Иванов Тотев. За да уважат събитието тук са нашия домакин, за който и благодарим много, госпожа Юлиана Цанова, директор на регионалната библиотека, полковник Чавдар Петров, заместник-председател на Централния съвет на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва и председател на Национална асоциация Сигурност, полковник от запаса Гриша Генов, председател на Управителния съвет на Областния съвет на Съюза на офицерите и сержанти от запаса и резерва Ловеч. Офицера от запаса полковник Дилян Гонишки, председател на клуб Ракетчик Гуровото, град Ловеч. От Организацията на Обединените нации войници на мира генерал-майор Павлет Найденов. Тук са колеги, близки и приятели на господин Милен Тотев. Но да започнем с него, тъй като тази вечер той е главно действащо лице. 8 годишен във втори клас започва с уроци по акордеон в школата при Народно читалище Паисий, село Александрово, Ловешко. Завършва музикалната школа при Народно читалище Наука 1870 г. град Ловеч. 5 години акордеон и солфеж. 1 година учи пиано при госпожа Наталия Осенска и 1 година китара при господин Стефан Тихов. В периода 1971-73 в гимназията, както я знаем и така я наричахме, Христо Карпачев учи духовия инструмент алт-хорна при музикалния педагог, диригент и негов приятел Красимир Андреев. Участва активно в музикалния живот на гимназията, като член на вокално-инструментална група. И ето вече, госпожи и господа, 40-50 години той е на сцената, когато от 1974 година започва да интерпретира на концерти в началото, а след това вече създава песните на Булат Окуджава. Господин Милен Тотев има записани 15 диска. Член е на Организационния комитет на Международния фестивал за авторска песен и шансон Вълни и струни България Слънчев бряг. Представител на България в международния проект Бар Сумит. Почетен член на кръга на Барда град Бургас от 2005 година. Почетен член на руския клуб Слънчев бряг от 2014 година. Заместник председател на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва Ловеч от 2012 година. Областен координатор на Национална асоциация Сигурност област Ловеч. Председател на творчески клуб Арт Ателие Лик при военен клуб Ловеч. Госпожи и господа, най-голямата му заслуга в сферата на културните дейности в град Ловеч е неговата идея, организация и провеждане на 15 издания на Бартфест Ловеч от 2001 до 2015 година с международно участие. Фестивалът е проведен под егидата на Министерството на културата на Република България, Съюза на българските писатели и, разбира се, на община Ловеч. През 2007 година в тази връзка той беше награден с плакет Златен век от Министерството на културата на Република България. Организаторската и творческата работа на Милен Тотев са оценени като незаменими за създаването и развитието на Бартфест Ловеч, както и за цялостното движение на поетите с китара в България от Министерството на културата. В рамките на фестивала са представени не само певци и музиканти, но техни книги и дискове на писатели от Ловеч, известни творци от страната, разбира се, и от чужбина. Провежда активна дейност в община Ловеч чрез отдел култура и културните институти в нашия град, водещи сред които са Регионална библиотека професор Беню Цонев, Клуба на дейците на културата Ловеч, Регионалния исторически музей, Държавния архив, Ловешките читалища, военно-родолюбивите организации в Ловеч. Затова благодаря на техните председатели, че са тук. Това са Съюза на офицерите и сержанти от запаса и резерва, Дружество Военно инвалид, клуб Ракетчик, Съюза на ветераните от войните в България, както и клубовете на инвалида в Ловеч. Госпожи и господа, малцина хора знаят, но Милен Тотев е и дарител. Има фонд в отдел Държавен архив в Ловеч. През годините той е дарявал книги, вестници, списания и документи на Регионалната библиотека професор Беню Цонев,
Съюза на офицерите и сержанти от запаса и резерва Ловеч, Военен клуб Ловеч, читалищата в общината и областта и дори на Българския културен център в град Скопие, Република Северна Македония. През тези години е провел благотворителни концерти по различни поводи за граждани, организации и сдружения от град Ловеч, Бургас, Варна и други по-малки градове. От името на град Ловеч той взема участие и печели награди на национални и международни фестивали и творчески форуми. Работи като председател и член на жури на национални и международни музикални фестивали и творчески форуми в София и страната. Последното му участие беше на 9 ноември тази година в град София. Той беше председател на журито на 21-я национален фестивал на фронтовата песен Альоша 2024 и 25-я национален фестивал на патриотичната песен Сребърни чучулиги 2024 година. При участието си в националните медии, като Българската национална телевизия, Българското национално радио, социалните мрежи, системно и успешно рекламира културните и туристически забележителности на нашия град Ловеч. Малцина знаят, но той е участник в 3 издания в предаването по Българска национална телевизия Полет над нощта за нашите сънародници, които живеят в чужбина през 2003, 2008 и 2011 година по личната покана на неговия приятел академик Хачо Бояджиев. Канене на срещи с ученици в ловешките училища за беседи и разговори по различни родолюбиви теми. Той е един от организаторите на мащабната благотворителна изложба Търг в помощ на дете от град Ловеч. Деца помагат на деца. Като творец има публикации в Алманах Мостове, издаван от община Ловеч и други национални и международни алманаси. От 2023 година господин Милен Тотев е почетен член на Международния съюз на писателите Свети Кирил и Методий. Като заместник-председател на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва Ловеч от 2012 година редовно участва във всички обществени мероприятия в град Ловеч по отбелязване на важни празници. Изнасял е концерти във военно формирование 24480, военно формирование 28080, във военното окръжие втора степен Ловеч, във военен клуб Ловеч постоянно ежегодно. Награждаване от министъра на отбраната на Република България с първи специални награди за участието му в прегледите на художественото творчество в Българската армия за периода 2001-2008 година. През 2006 година в чест на неговия 50 годишен юбилей е награден с плакет от министъра на отбраната на Република България и почетен знак на Министерството на вътрешните работи от министъра на вътрешните работи. Многократно е награждаван като лауреат на международни и национални фестивали с награди и призове. Интересни са наградите му от община Ловеч. През 2003 година е награден с статуетка и грамота Ловешки меч в направление музикални дейци. През 2006 почетна златна значка на град Ловеч за изключителни заслуги в областта на културата. През 2010 почетен знак на град Ловеч. През 2014 почетна грамота от община Ловеч по повод отбелязване на 40 годишния творчески юбилей. През 2016 е награден с плакет от кмета на община Ловеч. През 2023 година почетен знак на Общинския съвет в град Ловеч. През 2024, госпожи и господа, с концерти в град Ловеч, Ловешка област и страната, Милен Тотев отбелязва 50 години активна творческа дейност. Всички те са плотна, неуморна, последователна и упорита работа през годините. Той изпълнява песни на няколко езика. През 2024 има записани 2 диска. Ще ви ги покажа. Първия се нарича "Старите песни за главното". Той е представен, промотиран в град Бургас и град София. И специално за тази вечер "Познавате ли моя роден град?" Госпожи и господа, на всеки юбилей не може без награди. Плакет и поздравителен адрес от изпълнителния директор на Изпълнителна агенция Военни клубове и военно почивно дело при Министерството на отбраната, за която имам честта да работя вече дълги години,
от изпълнителния директор. Ще ви прочита поздравителния адрес. Министерство на отбраната на Република България, Изпълнителна агенция Военни клубове и военно-почивно дело. Поздравителен адрес до ръководителя на творчески клуб Арт Ателие Лик към Военен клуб Ловеч, господин Милен Тотев. Уважаеми господин Милен Тотев, приемете от името на ръководството на агенцията и лично от мое име най-сърдечни поздравления по случай 50 години от началото на творческия ви път. Изказвам благодарност за вашето активно участие в дейността на Военен клуб Ловеч през годините, за вашата всеотдайност и висок професионализъм. Желая ви здраве, сили и вдъхновение, за да продължите да пазите българския дух чрез песента и творческата свобода. Нека многобройните срещи с благодарната публика и нестихващите аплодисменти са част от творческия ви път още дълги години. Изпълнителен директор на Изпълнителна агенция Военни клубове и военно-почивно дело. Честито, господин Тотев. Ще връчим плакета. Това представлява, госпожи и господа, това представлява плакета на изпълнителния директор на Изпълнителна агенция Военни клубове и военно-почивно дело.